МЦ-то е точката, най-високата точка на Слънцето в деня на вашето раждане. Представете си го символно, образно такова. Там, където най-много свети Слънцето. Това е това, което вие проектирате навън в света. Наскоро направих едно социално проучване тук, където ви попитах като какъв знак ме виждате. По-голямата част от отговорите, които получих, бяха Козирог. Нека да ви обясня защо е това. Аз не съм Козирог, нито съм Водолей, въпреки юзернейма на този акаунт. Това е защото аз имам МЦ в Козирог. Това е много важно за разни хора, които са публични личности. Това е важно за начина, по който ви възприемат във външния свят. По-важно от асцендента, даже защото хора, които не ви познават толкова добре, няма да видят вашия асцендент. Хора, с които не сте се запознали лично, които са хора в социалните мрежи. И обикновено МЦ-то и като цяло знаците в 10-ти дом, но конкретно точката на медиум цели, зенита на наталната карта, е начинът, по който на вас ви е най-комфортно да се изразявате пред непознати. Начинът, по който вие се държите пред тях. И съответно е много често да ви казват, вие приличате на еди си кой знак, който е знака на вашето МЦ, или на знака, който управлява планета, която имате до 10 градуса на МЦ-то. Примерно, ако имате Марс до 10 градуса на точката на медиум цели, ще ви казват, вие много приличате на Овен, по-рядко на Скорпион, но вие приличате на Овен. Или ако имате Венера, вие приличате на Телец, вие приличате на Везни. Медиум цели, освен кариера в астрологията, е начинът, по който ние все пак се държим в този свят и ние смятаме за компетентно да се държим по този начин, защото медиум цели и 10-тия дом са естествено владение на Козирог и на планетата Сатурн, които са силно обвързани с дисциплината, силно са обвързани с чувството за дълг. Съответно, ние усещаме като наш дълг да се държим като знака, който се намира на нашето МЦ и съответно като планетата, която го управлява.